И така, продължаваме с включванията от кулоарите. Георги Свиленски от БСП вече е пред камерата ни. Здравейте, господин Свиленски. Здравейте, госпожо Нджова. Как сте? Не съм ви виждала. Отдавна не сте се включвали в нашия ефир. Благодаря. Добре. Надявам се скоро да се видим и в студиото, така че съм на ваше разположение за бъдещите участия. Ще ви очакваме, особено в контекста и на всички тези теми, които се завъртяха през последните дни. Доста е динамична обстановката. Изключвам кампанията за местните избори. Говоря изцяло за тези национални проблеми, с които сте се захванали от Конституцията през енергийната политика и този вот на недоверие, който вие решихте да подкрепите Възраждане в внасянето на подписите. Вчера това се случи. Това е един парламентарен инструмент, с който е възможно да се свали един кабинет, когато изгуби доверие. Вярвате ли обаче, че този вот на недоверие ще бъде успешен този път? Първо да уточним, че не само подкрепяме, ние сме съвносители на този вот, ние сме инициатори на този вот, заедно с Възраждане, Има такъв народ и Независимият народен представител. Разбира се, че този вот вече е закъснял за българските граждани, тъй като това правителство е вредно от първия ден на неговото създаване. Като започнем с лъжата от партиите, които го подкрепят към техните избиратели, и след това с действията, които вече повече от 3 месеца извършва това правителство, унищожавайки българското земеделие, българската отбрана, унищожавайки българската енергетика, или ако мога да обобщя, унищожавайки българската държава. Така че въпрос на време е кога това правителство ще си отиде. Самите партии, които го подкрепят, самите стожери на това правителство, господин Пеевски и господин Борисов, всеки ден искат оставката на по един министър, но пред вас медиите, а вътре в зала го подкрепят. Т.е. трябва да стане ясно на българските граждани, че Пеевски и Борисов, заедно с Петков, подкрепят това правителство, а не пред медиите да говорят, че са разочаровани, а когато влязат вътре в зала с гласуванията си да го подкрепят. И ще дадеме шанс на тези хора да заявят своята подкрепа към това вредно за България управление. Усмихвам се, защото започнахте с подобно на Цончо Ганев, вашия колега от Възраждане, когато включихме преди малко, с мнение, заключение за избирателите, не вашите, на вашата партия, а избирателите на останалите партии, които оформят мнозинството в парламента. Та и тук да кажа, оставете на избирателите на другите партии сами да преценят дали подкрепят или не техните формации. Ние само им даваме възможност. Разбира се, че те сами ще оценят действията на своите... Вие им казвате, елате, може да дойдете при нас. Не, ние им казваме, че бяха излъгани. Че бяха излъгани надеждите, че бяха излъгани очакванията. На всички тези хора, които 3 години протестираха, в крайна сметка всичко, което се случи след това, бяха едни излъгани очаквания на избиратели, които наистина искаха промяната, които наистина искаха нещо да се промени в тази държава. А в крайна сметка получиха Борисов, Пеевски и Кирил Петков, прегърнати заедно и защитавайки вредни за България интереси. Наричате ли ги коалиция? Както искате ги наричайте, те са една организирана група за унищожаване на България. Вие сте опозиция, дали е коалиция, нормално дали да говорите е не коалиция, такива неща, не ги чуваме за първи път. Ами нормално е всеки един български гражданин да ги говори. Нормално е да ги говорят не само опозицията. Всеки български гражданин, сега знаем, пак стигаме до това, за което много пъти и с вас сме си говорили, господин Свиленски, че няма как един политик да говори от името на всички граждани, просто защото сме различни, имаме различни възгледи, идеология, партийност и така. Аз разбира се, че не говоря от името на нито един избирател, говоря от мое име. И отправям послания към българските граждани, а те ще се замислят и ще решат дали е така. Защо? Дали Борисов и Пеевски не подкрепят Кирил Петков, дали Кирил Петков не разчита на подкрепата на Борисов и Пеевски. А това ще стане ясно следващата седмица, само след 7 дни, като видите гласуването в зала. Разбрах тезата ви, господин Свиленски. И се надявам и вас да съм ви убедил, че са коалиция, сглобка, организирана група, която трябва да унищожи България. Така че ще го видите просто само след 7 дни. Равносметката остава за всеки един. От зрителите, от хората, с които се срещате, това са вашите тези. Вие сте опозиция в момента в парламента, имате право на такива тези. Искам да ви попитам обаче нещо друго, защото не случайно ви зададох въпроса дали ги наричате коалиция, защото пък аз искам да ви попитам, ражда ли се една нова, обаче опозиционна коалиция? БСП, Възраждане, Има такъв народ. Не се ражда такава коалиция. Това ще е опита на Борисов и на Пеевски да внушат, че се е родила някаква нова коалиция. Чувате ли го вече от тях?
Защото аз, честно да си призная, не съм. Чувам публично имам предвид. Задавам въпрос, защото изглежда, че сте на едно мнение и в момента се обединявате около вота на недоверие. Е логично да се зададе този въпрос. Чувам. Имате допирни точки по темата Украина, имате допирни точки по темата енергетика, очевидно и протестите. Чувам го от много ваши колеги. Допирни точки имаме по защита на българските интереси, по защита за това да не се изпраща оръжие за Украина, по защита за това да не се изпращат ядрените реактори от БРМ в Украина, по защита за това да се защитят българските миньори, българските енергетици. Да, това са интересите на България и не е нужно да си нито от БСП, нито от Възраждане, нито от Има такъв народ, достатъчно да си българин, за да застанеш на тези позиции. Плаща ли ви, извинявайте, че ви прекъсвам, да. Само по същата тема е. Mm-hmm. Плаши ли ви думата коалиция? Има ли лошо някой да ви нарече коалиция с тези формации? А с оглед на изброените от вас теми, по които вие браните според вас българския интерес? Стига да си отиде това управление, не ни плаши нито една дума за съвместно действие, когато трябва да се свали правителството. Знаете, тази тема беше дискутирана, когато беше свалено правителството на Петков. Дали тогава Възраждане, ГЕРБ и ДПС бяха коалиция? Тогава те твърдяха, че няма как да има коалиция в опозиция. Коалиция може да има в управлението. Това нека да го оставим на политолозите, да те определят тези взаимодействия с партиите. Аз пак казвам, за да има коалиция, трябва да има коалиционно споразумение. Нито има коалиционно споразумение, има действие в защита, в спасяването на България. И пак казвам, няма значение от коя политическа сила си. Искаш ли България да бъде спасена, трябва да поемаш и да защитаваш такива тези. Означава ли това, че БСП може да се обедини с тези две формации по отношение на политики, където имате допирни точки? И защитавате, цитирам вас, според вас, националния интерес? По кой начин да се обедини? Като управляващи, като мнозинство, като коалиция вече. Не правя внушения, питам така, просто нагласите ви. Да. Нека този въпрос също беше задаван и вчера, когато внесохме вота. Нека да мине дебата в четвъртък, нека да мине гласуването в петък, нека да падне правителството в петък, нека да започне конституционната процедура, именно връчването на мандатите и тогава вече може да говорим за бъдещи планове. Прекалено рано е, а и още в началото приех и покана да се включа в вашето предаване, така че да има какво да си говорим тогава, когато бъде връчен мандатът, примерно на БСП. Усмихвам се, защото стигнахте много далеч в бъдещето. Вие ме подтикнахте. Защото чистата математика, и го казвам абсолютно наистина сериозно, извън усмивките, че чистата математика показва, че този парламентарен инструмент и този път, ако гледаме, пак казвам, чистата математика няма да проработи и правителството няма да бъде свалено. Кажете ми обаче, такива ли са вашите усещания, защото господин Ганев допусна, че някои депутати, цитирам него по съвест, може от ГЕРБ, може от ДПС, да гласуват в подкрепа на този вот на недоверие. Вие допускате ли такъв сценарий? Тук не трябва да стигаме до математиката, тук трябва да стигаме до интересите. Знаете, това правителство функционира единствено с една единствена задача да спаси имунитетите на Борисов, на Кирил Петков, които вече бяха избрани, както виждате и вчера, и онзи ден. Прокуратурата прекратява делата, които им бяха заведени, така че тази задача намира своя вече завършък. Днес или в следващите месеци или седмици ще бъде решен и въпросът с Конституцията, която също няма да бъде приета. Тоест, темите, по които се бяха обединили това управление, спасяването на Борисов, на Петков, на различните интереси, които имат и раздаването на постове в Продължаваме промяната и неприемането на Конституцията, ще изчерпа и желанието за тази тяхна коалиция, не коалиция с глобка или каквото сами се наричат. Моля за финално изречение по темата за бюджета. Продънен ли е бюджета? Има ли или няма пари държавата? Вече политици заявяват, че положението не е розово. Доколко обаче БСП смятат, че наистина е продънен този бюджет и се чакат пари по плана за възстановяване и устойчивост. Айде да кажем кои са политиците, Борисов, аз го цитирах няколко пъти в предаването днес. Точно той казва. Така, Борисов твърди, че е продаден бюджета. Вие какво твърдите? Борисов твърди, че е този, който
че Борисов е този, който крепи кабинета с продънения бюджет. Тоест, продъненият бюджет е на Борисов и да не се оправдава нито с Продължаваме промяната, нито с БСП, нито с ДПС. Ама ние Борисов това, казва нещо друго. Чакайте само, нещо, господин Свиленски. Да. Не съм защитник изобщо, нито адвокат на Борисов, ГЕРБ или на която се, и да било формация. И това мисля, че съм го доказала с работата си и се познаваме с вас доста добре. Само искам да добавя нещо, защото е много важно, понеже тръгнахте по линия на това, че той подкрепя факт, той подкрепя, партията му подкрепя и е част от мнозинството, очаква се ротация с негов премиер и така нататък. Негов визирам на партия ГЕРБ. Обаче в изказването си, това е важно и за зрителите да го повторя, защото е част от точен цитат, той говори за последните 3 години. За това, че не. Българите сами си го причиниха това. Не. Вижте, Борисов, сега ще ви го цитирам даже точно, защото го цитирах преди малко. Финансите на държавата са в трагично състояние. 3 години този хаос, казва Борисов, който самите българи си причиниха. Сега битката, която водим за плана за възстановяване с териториалните планове, е защото в бюджета няма пари. Просто това исках да добавя. Така, само да уточним, че този бюджет беше гласуван юни месец от депутатите на Борисов и от самия Борисов. И да не се оправдава с 3 години назад, защото когато беше правителство на Петков с участието на БСП, имаше 20 милиарда за социална политика и бюджета не беше продънен. Бюджета си завърши нито на дефицит, нито с проблеми. Така че Борисов да отговаря за действията си сега, за преди това. Ако иска, пак може да отговаря, защото много ще ти нанесе на държавата, но този бюджет е гласуван от него на през месец юни, влезе в сила от месец юли, от месец 1 август. Тоест, Борисов носи абсолютна отговорност и да не се оправдава. А ние това, че нямаше да се, че ще се продъне бюджета, го казахме още когато се гласуваше бюджета и затова не сме го подкрепили, защото беше ясно, че парите по плановете за възстановяване и устойчивост няма да дойдат, а те са заложени в бюджета и след като плановете, парите няма как да дойдат, бюджета няма как да бъде изпълнен. Това беше ясно, ние го казахме и затова не сме го подкрепили. Но отговорността за това нещо е на господин Борисов, подчертавам, неговите депутати и депутатите на ДПС, които подкрепиха бюджета и депутатите на Продължаваме промяната, които пък са основните двигатели в този процес. Борисов да, не се, да. Борисов да не се крие зад крехките плещи на Кирил Петков. Борисов управлява държавата. Има 69 народни представители. В момента скриха от българските граждани гледането на Конституцията. Не искаха да бъде излъчено по националните медии. А това всичко сме го пропуснали. По БНТ не са позволили излъчване ли? 4 пъти предложихме гласуване. Не позволиха излъчване на най-важния законопроект, на емблемата на тяхното правителство. Ние имаме възможност да пускаме на живо. Надявам се да го излъчвате на живо тогава. Чакаме защото да започнат същинските дискусии, защото се четат докладите до преди малко. Започнаха. В момента вносителят представя мотивите. Това е важно за българските граждани. Българска национална телевизия показваме, да. И Българско национално радио няма да излъчват по какъв аргумент? По заповед на Борисов, Пеевски и Петков. Питайте ги тях, ако някога знаете ли, се появят пред медиите. Някога. Борисов почти всяка сутрин се изказва пред микрофоните. Питайте го, защо скриха от българските граждани. Обаче, господин Свиленски, днеска ни е чудесно планирането, а вие депутатите сте доста словоохотливи. Имаме включвани от куларите, нямаме отхвърлени покани и затова ще отправя тези въпроси още в рамките на днешното предаване и за продадения бюджет, и за излъчването на дискусиите по конституционните промени. След малко към Румен Христов от ГЕРБ СДС, той би следвал да има отговори на тези въпроси. Благодаря ви на вас за това включване. Успешен работен ден. Освен на Румен Христов,